Държавата трябва да стимулира сектора на биопроизводството у нас. Това заяви Димитър Митев, който е член на управителния съвет на Национална биоасоциация. Той има стотици декари с кайсии, череши и сини сливи, отглеждани по биологичен начин в Русенска област. Чуйте повече подробности. Биологичното производство като цяло има тенденция на бъдеще, но за съжаление в нашата страна държавните институции са изключително слаби по отношение на промотирането на биологичната продукция, на нейното популяризиране. Основно ние се мъчихме по схемата за училищен плод да вкараме биологичните продукти. За съжаление, мисля, че около 30% в момента биологични продукти са по схемата за училищен плод. Мъчим се все по-големи количества да има там. Идеята ни е да накараме като основен купувач на биологични продукти, като стимулант на това производство да бъде именно държавата, като тя започне да изкупува биологични храни за училища, болници, за войската, за затворите, там където може тя да пласира този продукт, за да може по косвен начин ние да стимулираме това производство.